Така. Кличков и Кобрат Полев. Текличко и Побелия, черния и Полев. Номер 2. Номер 2. Втори добър. Аз ще цепя. Давайте. Ей, то не за държи. По-полеко. Ти ме дърпаш ти ръката. Ето, Печо, ела насам, Печо. трябва наравно. Ти не наравно, който иде дърпаш. Да дърпаш, тъй колко да се яки. Правете са равно, те. Ей, тъй. Ръцете И ти ръката тук с той, ако иска истински да играе. Как? За масата? Не. Ето да правиш. Ето, и тук равно те ръка, чакай. Дърпаш към тебе, ти ще обидиш. И като такова дърпаш на тъс страна, не към тебе. Че ще идеш един умрук от баща ми. Така, старт. Найдете. Насам ти ли? Готов ли си? Айде вие, ти какво правиш ти тренираш? Давай ти. Виж го. Пръста ще му щупи. Аба, дръж ръката добря. Той пръста му прикара. Давай. И се държи. Поздрав ръката. Така е. Айде, Теньо. Млади ора, не може да го гъдните. Туа, килеше, на вашите години. Тати, що не се бориш? Айде бори го, бе. То ще умали. Теньо, пръста. Теньо, дръж добре ръката. Стай ги, бе. Те ги те ще оправят. Дай, Стоянчо. Ей, той стана Дръж чакай. ръката, дед ти каза. Той я държи, за той. Дира са фана. За главата. Не се въртел. Давай, тати, гордия се. Абе, удари му и ти умрук, той е смат. Виж как се държи за главата. Давай ти. Аз те подбера като не пръста. Чуй се, хай. Ти ме излез, ти идеш през крачо. Я тук Пе сега прави смешки. Я се знам това ли да прави. И аз какво да правя? Айде, иде. Ама айде, какво да правиш? Ти нищо не правиш. Другата виж колко бързо гъда. Колко ми умаря. Другата ни готов си. Тате, не се И аз предавай. пуснах. Не трябва да пускаш. И се дърпаш, не имаш обид. Дърпай я към... Не дърпай към Ай, тебе. другата да ви. Ти са пързали, няма играй. Аз какво да правя? Ти се отказа. Не, ти се Ама никой не е паднал. Никой не е паднал. И ти С пръста лавата, силно с лавата. Тено, ти я правиш, който и. Моята ръка, виж, по-ми дълга ръката заради той. Карай си я огъза да стане по-къса. Ей, Печ. Ай, Дейте, бе. Те вече ще победимаш. Готов е, тати. Айде ли. Тате, покажи му кой е шефа. Давай, кой ще кара влака? Кой ще кара влака? Той не може да кара. Как той? Аз ще го науча. Баща ми има книжка. Сериозно? За пенсионер. Да. Що си дръпна ръката, бе? Съм пуснал пързана си. Тате, удари му един умрук. Нокаутирай го. Айде, де, нямаме победител. Нямаме Килеш, видя ли? победител. Шматка. Няма победител трябва. Давай ти. Ти аз с дявата не мога. Ако такова ще пусна да ме би на плото, аз не мога да ай, пусна. дядо. Почина, нали? Не мога да нищо. Е, ти се отказваш. Отказваш те. Теньо, айде. Добре, ай. Сядай на земята като баща ми, бе. Сега къде видя? Туа, килеш. Ами са прави на земята, бе. Още и още по-добре. Дай масата към тебе, ако не ти е удобно. Да, не. Ей така. Те е добре. Старт. Да, идеално. Не към тебе да дърпаш ръка. Те е добре, бе. Айде, готови ли си? Да. Ей, червен стана. Що е си грозито? Не, червен стана. Ей, не мъре да ей. Бас си мамата. Аз ако съм ще гъдна и двамата.
Деня, какво правиш? Янчо ще взема кафе, ако биеш. Не се дръж за масата. Не са за тука. Чеч, мълчи бе. Мълчи малко, ей. Тихо. Те не са дръж. Мълчи, мълчи. Вие се помните. Те да ти царя. Ти мълчи малко. Ти ли се биеш или те се бият? Аз съм 2 метра, ти как се с гърнато? Ама ти се държиш. Чакай, мак, чакай. Не, давай. Ама виж, ръката си ми шипи. Няма нищо. Пускаш се трябва да и изместите. Ето това да се... че кой прави? Стига, няма. Тате, И двамата тате, не можеш ударя. да да канатки. Няма, долу си и нямаш такова да ти падне ръката, виж, натискай, не може да я гътнеш, виж. Той има други начини, и те, бе. Ето, дай ръката, тук като сложи ръката. Как? Ете? Да. Стига, бе, тя съм... И те има начини, да стане ръката работа. Сега си Гошев. Бягай ти. Аз мисля, те не може да ти падне ръката, виж. Сега тук, натискай, сега само ще държа, виж. Натискай, не може да ти падне ръката. Пада ли ти ръката? Не може, виж. Поведите. Много трудно ти пада ръката. Вие положахте. Ай, през него, айде, ще смачка. Стига, вече стига. Страхта, Еш, как фаща ръката, мако! Ще ме би той. Да. Ами, дай как го помислате. Сега, бе. Имаме шампион. Не, с мене не може. Виж го, как са гърим. Тула, килеш. Браво, Янчо. С другите хора се фащаш, а? Дай табли ръката, човек ти. Като ракетите.